Луксозен апартамент в Поморие – вашето място за спокойствие, комфорт и здраве. Уникален дизайнерски апартамент, разположен в тих и живописен район на Поморие. Сградата е с модерна архитектура, проектирана и изградена от утвърдена строителна фирма с безупречна репутация в бранша. Апартаментът е напълно завършен и готов за нанасяне. Високо качество на строителството и първокласни материали гарантират дълготрайност и комфорт. Съвременен стил, внимание към детайлите и изискванията на клиентите допринасят стойност за тези, които търсят най-доброто за своето ежедневие. Площ на жилището – 62 квадратни метра, цена – 2000 евро на квадратен метър, етаж 2. Други предимства – тих и спокоен район, перфектен за тези, които ценят качеството на живот, лечебен туризъм в региона, чудесни възможности за разходки и уединение, панорамна гледка, която винаги ще имате, отлична инфраструктура и бърз достъп до всички градски удобства, гарантирано професионално обслужване и грижа за клиентите, много ниска такса поддръжка, идеално място за тези, които търсят комфорт, тишина и качество на живот, комбинирано с възможности за терапевтични процедури и активен релакс. Разполагаме с други едностайни и двустайни апартаменти и студия в същата сграда с площ до 74 квадратни метра. Ако искате да притежавате такъв изключителен имот, с нашата агенция получавате пълно юридическо обслужване на всяка стъпка от сделката, от първоначалния оглед до успешното прехвърляне на имота. За повече информация се свържете с нас на телефон 0898635 378 или като ни изпратите съобщение.